Деканът на ветеринарно-медицинския факултет в Тракийски университет в Стара Загора, професор доктор Михни Люцканов, който е сред водещите специалисти по епидемиология и диагностика на инфекциозните болести при продуктивните животни, съветва хората, които отглеждат прасета, да не ги колят и да не консумират месото под никаква форма, ако са болни, защото рискът е много голям. Самия акт на манипулиране, клане, разфасовани, транжирани и всички други свързани съпътстващи действия крият епидемиологичен риск, и то огромен. Съществува и друг риск за хората, защото симптомите на африканската чума са сходни с тези на острата лептоспироза. Но за разлика от вируса на африканската чума, лептоспирозата, например лептоспира и хеморагика, е опасна за човек. До 10% е смъртността, според някои автори, по-висока. Бременни жени могат да абортират. Това трябва да разбират хората. Болни животни не бива да се колят, не бива да се разфасоват, защото крие голям риск, не бива да се транспортират. Професор Люцканов коментира още, че заболяването африканска чума по свинете е опасно за всички и че нежеланието на хората да колят здрави животни е погрешно. Не предприемайки общи действия, ние изгаряме всички, в това число най-тежко и дребните производители. Те трябва да най-рано и най-пълно да разберат потребността от въвеждането на тези ограничително-ликвидационни мерки, а не да оказват съпротива. От изключителна важност е добрата дезинфекция на фермите, но често тя е неефективна, твърди доктор Желев. За да бъде една дезинфекция ефективна, един от факторите, който е много важен, това е да се съобразим с характеристиките на съответния патоген, в случай на вируса на африканската чума, с неговата чувствителност към дезинфектантите. Кои действат, кои не действат. За всеки патоген те са различни. Доктор Желев съветва хората, отглеждащи животни, да се консултират с специалисти в областта на дезинфекцията, защото дори характеристиките на водата в отделните райони на страната оказват различно въздействие върху нейната ефективност.